Уважаеми зрители, скъпи съграждани от община Търговище, измина 2017 година, година на съзидание и обновяване, година на огромно по мащабите си строителство за нашия град и община. На финала на отиващата си 2017 няма как равносметката за Търговище да не е положителна. Дотолкова, че да звучи като предизвикателство и към невярващите, че ускорението не само е зададено. То вече върви като устойчив процес на качествено ново разбиране на управлението, в което приоритетите се задават от гражданите. За над 20 милиона лева са инфраструктурните обекти в Търговище, които започнаха през 2017 година. Някои от тях вече и приключиха, други са в процес на изпълнение. Такова мащабно, повсеместно обновяване на уличната инфраструктура по съвременни технологии, гарантиращи качество и дълга експлоатация, Търговище не помни. Разбираемо е, че разгърнатия фронт на ремонтите изнерви гражданите, които за две години от управлението ни свикнаха да получават незабавен отклик на всяко свое искане. Да строиш е огромна отговорност. Предизвикателство е и за общинската администрация. Предизвикателство е и за изпълнителите на обектите. И те се сблъскаха с редица неочаквани проблеми и трябваше да ги преодоляват в движение. Предизвикателство беше и за гражданите. Основната фаза на уличните ремонти в Търговище приключи. Ще продължим да работим и по останалата част, откривайки нови площадки в твърде амбициозната ни програма. Обновяването вече влезе и в образователната инфраструктура. В училищата и детските градини, в площадките за игри и спортните зони, в околоблоковите пространства и къде ли не. Следваме дневния ред, зададен от гражданите на Търговище. Следим техните искания и забележки. Не е лесно да изпълниш всичко, сега, веднага. Надбягваме с времето, а дните в календарната година са преброени и вече изтекоха. И то толкова неусетно, че някак естествено приливаме плановете си към новата 2018 година. Бяхме навсякъде. Опитахме се да бъдем до всеки. Така и ще продължим, защото съграденото остава. Но най-вече остава топлата дума. Протегнатата ръка в нужния момент. Проявеното разбиране. Те ни сплотяват, дават ни енергия и увереност, че не сме сами по пътя. Това са и моите пожелания към всички вас, уважаеми зрители и скъпи съграждани. Да бъдем добротворци, не само на думи. По-малко да се щадим, когато даваме. Нека и през 2018 година градим. Всеки от нас там, където е. Да бъде отдаден на своята професия и мисия. Да градим по-чести, отговорни и солидарни отношения помежду си. Най-вече, нека е светло. Изплутено по пътя на дните ни през 2018 година. Да ни води обичта. Желая ви честита нова година. Нека я направим запомняща се с добри новини за всеки от нас.